Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Гюркан Реджебов се интересува от това дали се вижда края на кариерата на Мик Шумахер във Формула 1. В момента, в който той е написал този въпрос, все още са били свободни позициите Алпин, Хас, Уилямс. По какъв начин наистина може да се развие неговата кариера? Любопитно е какво може да се случи с Мик Шумахер. Интересно е това, че според мен той едва ли ще получи наистина място за 2023 година. Все още опцията Хас остава, като може би най-вероятна. Уилямс също би могъл да бъде екип, който да го приеме. Но има сериозно разочарование от представянето на Мик тази година специално, защото първия сезон, окей, беше опознавателен, той се състезаваше с Мазепин, виждаше се много по-добрите резултати, които постига, но за да запазиш място във Формула 1, да си пробиеш път във Формула 1, ти просто трябва да си много по-силен във втората година, в която ти се състезаваш. Кевин Магнусен никога не е бил супер пилот в квалификациите, значи ти трябваше да си по-бърз от него с десетива от секундата във всяко едно състезание. Грешките, които Мик направи с ударите в Джеда, в Монте Карло, разрушаването на техниката, загуба на пари, обтегнаха много отношенията му с Гюнтер Штайнер и с отбора. И според мен това, че немските медии, примерно, започнаха да натискат много Штайнер и Хас, че те не дават добър шанс, че не подготвят Мик както трябва, не помогна и не знам. Наистина, възможно е всичко да продължи в тази сфера, поне в момента, в който записваме това видео някъде в средата на октомври. Възможно е да се продължи, възможно Уилямс с някаква така по-скоро германска връзка и търсена на някакви немски компании, свързани с отбора, също да го ангажира, но според мен те по-скоро могат да се ориентират към пилоти от малките формули, които да получат шанси и да демонстрират по-голяма скорост. Мик е наистина един много добър пилот. Според мен ще демонстрира страхотни качества в състезанията за издръжливост, защото там се изисква точно това постоянство, равномерност, без някакви проблясъци, които да му осигурят една добра кариера, а там ще има страхотни състезания с страхотни автомобили. По-скоро наистина виждам развитието на кариерата му в тази посока. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.